град Пловдив, където завършвате представянето на книгата си. Първо да благодаря на хората, които са дошли и на които са отделили времето си, както аз ще отделя от моето взаимно уважение. Искам да ви кажа най-вече на тези, които ще закупа книгата, че всъщност има доста неща, които ще им харесат. За по-младите, които те първо тръгват живота, имат амбицията да успеят най-вече в спорта, че могат да научат доста и да го вземат, да го приложат техния живот или ситуацията, които изпадат. Така че ще им бъде интересно и още един път, завършвайки нашето турне, сме в Тотско, в град Пловдив и така нямам търпение да обърна внимание на хората, които завършват. Добре? Интересно име на книгата, хубава една песен на Фан Синатра. Вие рисувате, според някой рисувате и на терена. Какво е общото между изкуството и футбола? Футбол е изкуство. Поне за мен, разбира се, така съм се опитвал да го играя. Така съм се опитвал да го представям, така съм се опитвал да го напиша в книгата си. Разбира се, не всеки играе футбол по този начин, всеки си с неговия си стил, с неговия си начин, но това всъщност е моя начин и съм го обяснил по възможно най-добрия начин в автобиографията си. Така че се надявам хората, които ги привлича подобен тип футбол, да намерят това, което търсят книги. Колко години ви отне направо? Това е дълъг процес. Наистина беше доста тълъг. Още идеята имах в Манчестър и го казах на ваши колеги, че тогава също имаше възможност да се случи. Аз бях доста млад. Не виждах смисъл да издавам тогава такова нещо, въпреки че мои колеги го направиха. И вече когато съм към края на активната си кариера, мисля, че това не е удачният момент, тъй като вече мога да разкажа абсолютно всичко, а не така да се надявам, че нещо ще се случи след това, пък няма да съм вкарал в книгата. Затова мисля, че сега е момента. Отне време, труден процес, но съм доста доволен.